България подаде молба за влизане в чакалнята на еврозоната, но остава спорно дали е разумно страната да въвежда еврото към датата взета на прицел 2022 година, пише ФАЦ в две статии по темата. Ето по-важното. Доходите на българите са едва 50% от тези на хората в еврозоната. Това обаче не е формална пречка пред присъединяването на страната към общата валута. На преден план излизат други препятствия, пише Frankfurter Allgemeine Zeitung по повод днешното разглеждане на българската кандидатура. В една от двете си статии по темата германският вестник припомня фактите. Българското правителство не желая повече да губи време по пътя на страната към Европейския валутен съюз. Министър-председателят Бойко Борисов изпрати писмо до шефа на Еврогрупата Марио Сентено, с което официално внася българската кандидатура за чакалнята на еврозоната механизма ERM2. В писмото Борисов поема ангажимента да създаде условията за влизане в банковия съюз, които по принцип важат за страните от еврозоната. Писмото е от 30 юни тази година, последния ден от приключилото българско европредседателство, припомня изданието и съобщава, че на срещата си в четвъртък в Брюксел финансовите министри от еврозоната ще обсъдят молбата на България. Под заглавие в чакалнята ФАЦ публикува и коментар по темата. Ето какво пише авторът Вернер Муслер. Номинално България отдавна изпълнява критериите за конвергенция за присъединяване към еврото. Държавният бюджет е солиден, инфлацията е относително ниска, ниски са и лихвите по дългосрочните кредити, пише ФАЦ и продължава. При тези условия присъединяването към ERM2, което означава твърдо обвързване на българския лев с еврото, почти автоматично ще задейства и присъединяването към валутния съюз. Защото една страна, която в продължение на две години членува безпроблемно в ERM2, вече не може да бъде спряна. И не играе никаква роля фактът, че доходът на глава от населението България възлиза едва на 50% от средния в еврозоната. Реалната конвергенция не е част от критериите. Тъкмо поради това Европейската Централна банка с облекчение открива друг аргумент. България все още не е нагодила банковото си законодателство към правилата в банковия съюз и още не е консолидирала раздутия си банков сектор. Именно благодарение на тази основателна критика, присъединяването на България към еврото може още малко да се отложи. В същото време се остава спорно дали изобщо е икономически разумно България да влиза в еврозоната през 2022 година, защото е малко вероятно до тогава реалната конвергенция на страната да се е подобрила съществено, коментира изданието. България е поел ангажимент да подсили своя банков сектор преди предстоящото заседание на Еврогрупата, на което може да бъде хвърлена светлина около напредъка на страната по присъединяването и към еврозоната, пише по темата и Reuters, позовавайки се на свои източници. България изпълнява номиналните критерии, за да въведе европейската валута, тъй като левът е обвързан с еврото чрез валутен борд. Инфлацията е ниска, а състоянието на публичните финанси е здравословно. Но това е най-бедната страна в Европейския съюз. А корупцията и проблемите с някои банки хвърлиха сянка върху перспективите за присъединяване към еврото, отбелязва агенцията. Държавите от еврозоната и европейските власти настояха София да провери своите кредитори и да се присъедини към Европейския банков съюз, преди да се включи към валутния механизъм ERM2, двугодишната чакалня на еврозоната. След първоначалните спорове, българите са предложили някои ангажименти в писмо до институциите на еврозоната. Подробности за сега не се разкриват, но официални лица от Европейския съюз, пожелали анонимност, казват, че писмото е позитивен ход. Един от източниците твърди, че писмото включва ангажименти за българския банков сектор. Еврогрупата обединява финансовите министри на 19-те държави от еврозоната, които също така членуват в банковия съюз, създаден с цел да гарантира финансовата стабилност на еврозоната. Държавите, които искат да се присъединят към еврото, не са законово задължени да бъдат членове на Банковия съюз, но европейските власти настояха за ангажименти от страна на България, които в последствие да служат за пример за останалите бъдещи кандидати. Държавите членки на Банковия съюз дават на финансовите институции от Европейския съюз правото да осъществяват надзора над техните топ банки и да се разправят с кредиторите в затруднения. Писмото на България е изпратено непосредствено преди срещата на финансовите министри от еврозоната. На нея ще се дискутират следващите стъпки на България към присъединяването към Съюза. Официалните лица от Европейския съюз казват, че изходът от дискусията е широко отворен, но източник на Reuters твърди, че в четвъртък България може да получи дата за присъединяване към ERM2. Оценяването на страната обаче може да отнеме повече от година. Едва след това България може да се присъедини към чакалнята на еврозоната. Някои държави членки на Европейския съюз остават скептични към кандидатурата ни.
От моя гледна точка виждам някои ключови елементи в областта на стабилността, които първо трябва да бъдат разрешени, заяви на пресконференция във Виена австрийският финансов министър Хартвиг Люгер по повод кандидатурата ни за чакалнята на еврозоната и банковия съюз. Люгер, чиято страна пое от България председателството на Съвета на Европейския съюз, всъщност е един от привържениците на влизането на страната ни в еврозоната. Източници от австрийското правителство обясняват дипломатичното му не със съпротивата на някои други страни членки на Европейската централна банка, които не са съгласни България да се присъедини към единната европейска валута. Те посочват слабостта на банковия надзор, все още слабата реална конвергенция на страната, на ефективността на институциите и недостатъчната независимост на Българската народна банка като основни пречки пред приемането на България в чакалнята на еврозоната. Преди няколко месеца стана ясно, че Европейската централна банка и няколко страни членки, начело с Франция, настояват България първо да влезе в банковия съюз, за да се подобри финансовия надзор, едва след това страната да бъде допусната до чакалнята. Кабинетът обаче се притеснява, че изискването за банковия съюз е начин София да бъде отлагана за еврозоната. Затова и настоява в деня, в който България влезе официално в банковия съюз, за нея да бъдат отворени и вратите на еврозоната. Правителството се надяваше доброто впечатление от българското председателство на Съвета на Европейския съюз в последните 6 месеца да преобърне настроенията в полза на България, но за сега това остава под въпрос. Днешната среща е решаваща дали София ще получи конкретен политически ангажимент от страните в еврозоната и Европейската централна банка да влезе в чакалнята в момента, в който Франкфурт е готов с предварителните проверки за механизма за тясно сътрудничество. По принцип тази фаза отнема минимум 5 месеца. Европейската централна банка може да изисква и допълнителна информация или да реши да проведе задълбочена оценка на институциите, които ще надзирава. Това обикновено са трите най-големи банки, но Франкфурт може да избере по своя инициатива да поеме и надзора над всяка друга банка в страната. Притесненията на кабинета обаче са, че целта ERM2 ще се превърне във втори Шенген. България е изпълнила критериите за членство още през 2011 година според Еврокомисията, но вече 7-ма година стои извън европейското пространство без граници. И че именно условието първо да влезе в тясно сътрудничество с Европейската централна банка е начин страната да се държи извън клуба на еврото. Още повече, че до година предстоят избори за Европарламент и част от състава на комисията няма да е същият, т.е. устните договорки, направени сега, може да не важат. Според някои специалисти, част от ползите от членството ни в еврозоната ще се почувстват още по време на пребиваването ни в така наречената чакалня. Самата подготовка за еврото ще означава стимул за ускорено извършване на протакани с години ключови реформи в редица сектори. После пък присъединяването към еврозоната ще се отрази силно положително върху всички показатели на вътрешния бизнес климат и ще повиши външното доверие в страната, което ще означава по-ниско ниво на лихвите по кредитите, по-евтино и по-достъпно финансиране за бизнеса и домакинствата, по-голяма стабилност на националната икономика, намаляване на инвестиционния риск, нарастване на преките чуждестранни инвестиции и общата инвестиционна активност, повишаване на кредитния рейтинг на държавата и намаляване на валутните разходи за бизнеса, снижаване на рисковете пред банковата система, стриктен външен надзор върху нея, което означава минимизиране на риска от афери като КТБ. Присъединяването към еврото ще означава принадлежност към ядрото, към сърцевината на Европейския съюз. Обратното пък ще означава оставане в периферията му, при това в период на мощни центробежни сили. Така, освен стимул и инструмент за развитие и просперитет, еврото би могло да се окаже онази жизненоважна котва, от която страната силно се нуждае.